Здравейте, хора, и добре дошли отново в моят канал. Ако ще ме извините със светлината, но все пак навънка е вечер и няма как от лампите. Днешното видео, както може би сте разбрали, е влог от рожденият ми ден. И ще го започнем с пратка от Shein. Добре. Добре, това са ето такива ленти, които се слагат на стена. Добре. Да ги отварям ли? Няма да ги отварям, но да, две са вътре, не е само едно правоъгълниче, ако така мога да го нарекам. Така. Това е... Не знам какво е. Може би солистите играта. Има една игра, да. Да, май е това. Би трябвало. Не! Хора, това са парите с лицето ми. Така си якото! Много са яки. И 10-13, така съм родена. Елис. Кучетата се спиха. Добре. 10-2013, родена съм тогава. Welcome to my birthday party. Името ми е Елис. Ура, аз мисля, че е истинска кота. А това е хартиена. Добре. Няма значение. Добре. Добре. Това е едната цифра, мисля, че. Да. И има панделки. Ще ви оставим пак отстрани снимки, както може би ще видели, защото се пада. Добре, това е другата цифра. Кремави са. И без... Аз знаех, че са кремави. И без това вътре в заведението е тъмно и има светлини и няма да се мичи толкова. Така че се таят. Това са игрите. Само, че е наобратно. Всъщност правилно е, но не ще е камера. Добре. И тук има въпроси. Да, които са за мен. Ето. Които са на английски. Сега. Така, свещичките, които трябва да са 12, ако не са ще поудея. Добре, то тук си има две пакетчета. Да, добре. Ще да поудея, ако бяха 6. Наистина, ще да поудея. Значи, да, това от светлината много не може да се види, но виждали сте ги. Въпреки това ще извадя една. Що изглежда толкова странно, бе? Не. Добре. Така ще е, но... На косата ми. Добре, тъй се виждам. Ето я. Като са в такива неправилни форми, ако може така да се каже. Още нещо. Две неща. Това е за балоните. Реално са тези балони, обаче вътре си има такова. Така че за онова може да го ползвам. Това е буквално сяшко. Буквално е такива, само че на лента. Сега ще го отворя. Да. Не знам защо е толкова намачкано, но... Ще ги видите ли? Добре, не се виждат, но има кръгчета по това. Които пак очаквах да са по-различни, но по-добре от нищо. Това не съм го показала.
Това са такива маски. Сега да извадя и последното нещо и ще изгубим едната маска. Добре, това са балони. Ще знаем как изглеждат балоните. Ще надуя един. Такъв. Който има и звездички. Да, вижте се. Добре, и реално мисълта ми да, просто е прозрачен и има бели звездички. Даже на камерата изглежда по-прозрачен, отколкото е. Супер. Добре. Ето бял, черен и звездички. Оф, тази светлина е много гадна. Тук е чанта. Тя ми е нещо като предварителен подарък. Поставя! А тези кадри са от сутринта на рождения ми ден в училище и сега ви разказвам, че сутринта като отидохме чакаха на вратата тези, които са дошли преди мен и като влязох почнаха да ми пеят и беше много яко. След ресторанта се разходихме и също така намерих Лава Пеар новите пуканки. Хора, в момента е събота, нали, деня в който ще празнувам рождения ден. Видели сте някакви карти от вчера и сега ще ви покажа подаръка от класа. Ето трубичката. Като да кажа, ние имаме като традиция, обаче не е точно така, защото не е от първи клас, нали? Събираме си, нали, там събираме първи класа, нали, някой дава по вече 50 стотинки минимума, преди беше 20, нали, някой дава, ако иска 5 лева, колкото си искаш, и после някои деца отиват и ти купуват подарък. Така, табличката вече ви я показах, сладна. Тук имаме картичка, която гламур картичка. Честит рожден ден, смисълта за теб. И тук между другото от целия клас с много обич. Така. Така. Следващото нещо. Тефтерче, което е много красиво. Само ето. Добре, следващото нещо от тефтерчето. Ето такива лепящи се стикери на капибара, които не съм ги отворила. Сега. Ето. Добре, сега. И един път ще имам светлина и то пак няма да ми хареса. Добре, ето така се вижда реалният цвят. Ау, да изглежда много тъмно. Добре. Така, следващото нещо е ето такова подскачащо топче, розово естествено. Ключовете ми, тези са част от подаръка. 3 вида брокат. Като тук аз искам да кажа, че не знам нищо не се вижда. Да. Ето. Така. Като тук аз искам да кажа, че брокатите, като сложиш, нали, съвсем малко на някакви тъмни дрехи, изглежда много яко. И може би днес ще си сложа на плата, понеже тя ще е тъмна. Да. Така, следващото нещо
стикерчета. Ще им намеря приспособление. Светеща пръчка, която се разбрахме днеска да взема. Да, розова е, която се разбрахме днеска да взема там на самото място, защото ще видите, че там, нали, има светлини, като такова ме и пръчката и ще стане яко. И просто за да не остават пари, взеха една химикалка, което е много добре, защото на мен ми свършиха сините химикалки. Не, че са ми свършили, но някак си не мисля, че ще ми е много удобно да пиша с това. Даже не го мисля, аз знам. Вземам си такава химикалка за втори път. Писах с нея цял ден. Няма да коментирам после пръстите ми на какво станаха. Добре, и това е. Това е от подаръка от Кака, от гривничката. И сертификата. Хоп. И това бяха подаръците, които за сега съм получила. Нали, стола, който в момента е покрит с якото ми, да. Съседката днеска има такова почука на вратата и мама ѝ отвори и нали ме извикаха и ми подари този парфюм и отделно ми даде 10 лева. Като не съм го отваряла, сега ще го отворя. Ето го как изглежда. Розов, естествено. Усеща се много силно. Но това е добре. До някъде. Аз много обичам да прекалявам с това да се пръскам с парфюм. И така като този го усещам така, че е силен, може би няма да се пръскам толкова. Добре, мирише яко. Сладичък е. Аз обичам сладки парфюми. Прибирам го тук. Не знам дали днеска ще се пръскам с него. В момента се къдрим. Както знаете, моята коса по принцип е къдрива, но... Добре, в момента изглежда много право. Това е заради почесването, но... Да. Изглежда много яко. И вижте колко по-къдрево е. И между другото се къдря много бързо. Буквално гледам в момента новия крем туториал на Петя Ламчева за Аватар Карим за Хелоуин, който е 30 минути, аз съм на 27-та минута. Още колко много от косата си съм направила и ми остава само това малко парченце. Това видео го бях направила със себе си, но реших да го включа, за да видите как изглеждат по-добре вече завършени кадриците. И са брутални. Искам косата ми всеки ден да е такава. Моята е по-вълниста. И също се вижда и полата, и тениската, които по-късно не съм ги показвала. Само са се виждали. Но да, бяла тениска с розово сърчице и черна пола. Това е. С балони. Балонобол! Дай. Кой е следващия? Добре. Айде. Аз сега снимам, тъй че дайте Йонито. Да, Йони. Много си добра. Ти бе, тя оцели двете малки. Не. Може да качиш видео за отразения ти ден в YouTube канала? Да, аз това правя. Снимам влог. Добре, здравей! Може да се представя, като ми напът във видеото? Добре, чакай. Какво да каза? Не знам, чакай, че не. Аз съм Яна Ангела от видеото с завършването на Хелена. Аз съм Яна от видеото с Завършването. Добре. Да почвам ли?
Завършването. От четвърти клас. Това Чакай малко с вас мудрец. Не, няма, ще го оставя. Чакай, че отзад да се случва нещо. Здравейте, аз съм Яна от видеото на Елис, завършването на 5-ти клас. Да. Вау! Ти не знаеш кой клас е завършила? Да. Здравейте, бучки! Туалетната. Не му микщата си реличките! Аз ще подръчвам нещо. Аз не искам да съм... Хора, сега ще отваряме подаръците. Първият подарък, който си имам, е най-големия. И това е нещо, което аз искам. Едно от момичетата, което беше там, нали, има такъв свичер. И аз казах, че много ми харесва. И че ме е взела такъв. И на едно друго момиче, майка и също е взела такъв. И сме матчинг. Да. Много е як. И го пробвах и много мекичък. Като в самия подарък има и други неща. Мисля, че не са всичките от нея. Първо вадя картичките, които със сигурност не са всичките от нея. Така. Друго нещо, което знам, че от нея, което видях, е този тефтер. Като те си мисля, че се мърдат, не съм много сигурна. Това не е от нея, знам, защото беше... сигурна съм, че не беше в тази труба. Това са от гумички червила. Така, картичка. Добре, за Елиската. Това е много яко. Това е много яко. Добре. Да. Оп. Не мога да прибера картичката. Добре, няма смисъл да я прибирам и без това. После ще видя пак с картички. Добре. Това също знам от кой е. Опа! Стефан Стамбулов падна. Ето го при... Добре. Честит рожден ден, 365 щастливи дни. Така. Връщаме Стефан Стамбулов обратно. Всъщност не, изкарваме Стефан Стамбулов. Колко пари ще събера тук на това видео? Така, това е от класа. Мечкочето. Нека отворим този тефтер. Откъде се отваря? От тук. Добре, котката се опита да се качи. Нямам проблеми. Аха, добре. Значи сега си имам това от тук. Хоп. И тези, които са тук, трябва да ги сложа тук. Добре, ще сложа зеленото на зелено. Много яко. Добре, после ще го украсявам. Добре, това е много яко. Ето виждате, аз обичам тефтери. Отворила съм точно два подаръка и вече имам два тефтера. Това е много добре. Така, тук виждам мани. Добре. 10. Окей, още 30 лева. И от баба имам 30, 60 и тук 20, 80 лева имам за сега. Добре. Картичка. На твоя специален ден. С най-добри пожелания. Боже Господи, не мога да чета. Връщаме се в първи клас. Да научим азбука, АБВГДЕЖ и кратко. Верно, трябва да свърна в първи клас. Това са майчите герданчета на Капибар. Гривничките.
Да, толкова знам. Добре, помислех, че ето е панда. Добре. Много е яко това. С кой си? Кравичка. Да имам все пак с какво да пиша в тези тефтери. Добре. Това е турбичката на единия подарък, който също знам от кой е. Така. Вътре в турбичката е останало това желирано око. Така, вътре имаше ето това стоплене. Книга, която е преведена и е доста дебеличка. Така. И това мисля, че... Не знам къде е български, бе. Два крема са ръце. Чакай, че те с книга. Така, това имаме. И първия крем са ръце. Те еднакви са, бе. Не, различни са. Добре, този е нещо портокалово. Нямам идея какво значи. Orange Blossom. Добре, то си мирише много свежо. Много лятно. Така че ще имам през зимата да си напомням за лятото. Добре, писаха ми. Това също нямам идея какво означава. Да, брат, направо ще го потушиш през опаковката. Това е по-силно. Но нямам идея какво е. Добре, така, светещи пръчки, които трябваше принципно да таковаме там, обаче не го направихме. Следващото нещо. Първо имаме шнолка, която е много яка. И не знам дали ще се види, обаче е прозрачна и като панделка, което е много яко, защото както може да сте видели третите те. Добре. Както може би сте видели, на рождения ми ден имаше нещо като тема панделки. Вече имам 3 тефтера. После мама ми се кара, че съм си купувала много тефтери. Не си ги купувам, подарява книги. Това е да си направя сама плюшена играчка. Добре, това е интересно. Този подарък също знам от кой. И този подарък знам от кой. Добре. Маркери. Боже, господи, какво се случва на бюрото ми? Картичка. Две такива бисквитки. Едно ето такова. Това е с гринички, след малко ще ви покажа. И само да ви покажа маркери. Аз си избрах цветовете. Питахме какви маркери искам. Нали, ако искам някакви маркери. Аз казах пастелно зелено и пастелно жълто. Яйлай. Да, ето от тези комплекти. Само, че се надявам да ми стане гривната. Би трябвало. Ото има няколко топ. Еднакво дълги ли са? Май не. Да, еднакво дълги са, окей. Би трябвало да ми станат. И тук си има различни тенисманчета. Ето, да, следващото нещо. Тази турбичка няма повече. Тук имаме първо едни дънки, които вече пробва. Така, следващото нещо е
Juicy Bomb. Добре, който е цвет, който нямам. То си е много мато. Моите са с прозрачна опаковка. Добре. Добре се усещам. Добре. И... О, такова пръскащо за шайни. Добре. И останаха ли други подаръци? Не. In case... Опа. 3 тефтера. Аз имам още около 13. Не знам какво да кажа. Просто миналата година събрах 15 ключодържателя. Тая година 15 тефтера.